Какво представлява въглеродният отпечатък? Нека започнем с въпроса: какво е въглероден отпечатък? По дефиниция, това е мярка за количеството въглероден диоксид, което се произвежда в резултат на дейността на човек или компания. Но нека се съсредоточим само върху частта въглероден диоксид, произведен от дейността на човек или компания. Но как? Всеки от нас в ежедневието си изпуска въглероден диоксид по един или друг начин. Например, когато пътуваме с кола или автобус, когато летим с самолет, оставяме своя въглероден отпечатък върху околната среда. Оставяме въглероден отпечатък и когато не рециклираме и изхвърляме отпадъците си на незаконни сметища. Но как можем да предотвратим това? Лесно. Когато засадим само едно дърво, вече намаляваме нашия въглероден отпечатък. Когато изберем да пътуваме екологично, да използваме зелена и чиста енергия, да не разхищаваме ресурсите, ние правим първите стъпки към едно по-зелено утре.